Здравейте на всички, казвам се Алекс. В Невидими животни съм от около година. А, защо аз правя тази презентация в конкретика? За благотворителните базари причината е защото просто имам доста голям опит с организирането и участието в подобен тип мероприятия. Базарите, които съм организирала, са били по-скоро за другата организация, в която доброволствам, която се занимава с бездомни животни. Но мисля, че опитът е доста сходен и е напълно релевантен в повечето ситуации, свързани с благотворителни базари. Така, значи, първото нещо, има няколко стъпки, през които трябва да минем първоначално, преди да стигнем до администрирането, така да се каже, или до самото случване на базара. Като първата и най-важна стъпка е да измислим конкретно послание. Или защо искаме хората да ни дадат пари. Преди изобщо да стартираме с каквато и да била организация на базар, трябва да намерим нашето защо. Какво значи това? Трябва да представим ясно послание за какво събираме пари. При базарите за бездомни животни това е доста лесно. Просто казваме, събираме пари за операцията на това конкретно животно, нужни са ни еди колко си лева. В нашия случай, в Невидими животни, не е чак толкова конкретно и не е чак толкова ясно как бихме могли да го представим това, така че трябва да сме малко по-изобретателни, но естествено за да не лъжем хората. И в общи линии трябва да си представим как аз бих го измислила, е да си представим кампанията точно и ясно, за да знаят точно къде отиват парите на хората. Важното е те да знаят защо ние сме на този щанд и защо им продаваме нещо. Надявам се това да е ясно. Така, другото нещо, за което трябва да помислим, е какъв да е асортимента ни от продукти. В общи линии, най-добрата идея за продукти за базар на невидими животни биха били нашите мърч продукти, но тъй като за момента нямаме някакъв много впечатляващ голям асортимент, а и още не сме стартирали с продажбата на мърч, е хубаво да си помислим какви продукти биха били релевантни за нашите купувачи или хората, които биха ни подкрепили. В най-общи линии, ако трябва да съм напълно честна, не е важна конкретиката на продуктите, т.е. няма значение дали продаваме ръчно изработени играчки или продаваме тениски или така нататък, но трябва да е добре измислено. От тук нататък вече по-скоро бих говорила за неща като размер на асортимента. Тоест, колкото по-малък е асортимента в нашия случай, толкова по-успешен би бил базара, защото така гарантираме, че нещо ще се купи, понеже в многото опции хората започват да мислят прекалено много и интересът често се губи. Другото, което трябва да помислим, е за цените на продуктите, които ще предлагаме. Ще кажа нещо, може би очевидно, че трябва да има както ефтини, така и скъпи неща. Пояснявам. Трябва да имаме малки и ефтини продукти, с които хората с по-малки възможности, но с желание да ни помогнат, да ни покажат подкрепа. Но също така трябва да дадем шанс и на хората с повече възможности да похарчат повече пари при нас. Така, продължавам нататък. Другото нещо, за което трябва да помислим, е кой ще продава на щанда ни. Човека, който трябва да продава продуктите на пазара, трябва да умее да води увлекателни разговори и да е приветлив и усмихнат. На пръв поглед, очевидно твърдение, но може би всички ще се съгласим, че на много базари
това правило не се спазва. Често на мен лично ми се е случвало на разни базари, като се приближа до щанда на някой, просто никой да не ми обърне внимание и аз тотално се отказвам да си купя нещо от този щанд. В този ред на мисли, активистите, които са на щанда, трябва да са приветливи, приятни, да говорят и ангажират хората, да са усмихнати, да не чакат човек сам да дойде при тях, да задава въпроси, а да са проактивни, иначе успеха не е съвсем гарантиран. Така, като казах щанда, важно е да помислим и това как ще изглежда щанда на самия базар. В нашия случай е много важно отдалеч да се вижда кои сме и за какво се борим. Тоест, щандът на невидими животни трябва да е просто отдалеч да крещи невидими животни. Трябва да е с ясни лого и име, трябва да се виждат цветовете и да са точно цветовете на бранда, да има нашето лице един вид и естествено да е естетически издържано, да не са нахвърлени продуктите, да е добре подредено и спретнато. Това в общи линии прави много, много добро впечатление. Вече, когато човек придобие някакъв опит в участията на такива базари, е хубаво да се инвестира, ако си струва, да се инвестира в разни тя ми излезна думата от главата, но като транспаранти, дето да има името и логото и малко повече информация за организацията, може да е наистина видимо. Друго много, много важно нещо е винаги на щанда да има кутия за дарение, защото както има хора, които искат, когато дадат пари за нещо, да получат нещо обратно, като закупуването на даден продукт, така има и такива хора, които просто искат да ни подкрепят финансово, без да купуват вещи. Тоест, наистина много натърсвам на това, че трябва да има кутия за дарения. Най-малкото понякога хората се запознават с организацията точно в този момент, в който вие говорите с тях и се припознават в каузата и просто наистина много искат да ни подкрепят по някакъв начин, но не искат нова вещ. Нещо, което трябва да имаме предвид за кутията е, че тя трябва да е с ясна информация за организацията. Тоест трябва да има цялата ни пълна юридическа информация. Трябва да фигурира банковата сметка и приятен бонус би бил да има QR код, който да насочва към страницата за дарения, за да може да няма абсолютно никакви бариери пред хората, които имат желание да дарят. Другото, което е хубаво да има на щанда, са материали като листовки, стикери, флайери, тем подобни, на които също да има достатъчно информация както за нас, така и за каузата ни и за конкретната ни кампания, за да може хората да успяват да се запознават и по този начин с организацията. Понякога се случва така, че някой има интерес, но няма в конкретния момент време да слуша на самия базар и е хубаво да имаме къде да го изпратим директно, за да получи информацията, от която се нуждае. Така. Естествено, трябва да помислим за място и време на самия базар. Тук има две опции. Ако искаме да организираме самостоятелен базар, т.е. ние да сме си сами базара и да си имаме един единствен щанд, да не сме обвързани към някакво събитие, тогава мястото и времето си зависи изцяло от нас, като естествено трябва да вземем предвид метеорологичните условия. Все пак ще седим дълго време на този щанд и трябва да ни е максимално удобно. Другия вариант е да сме част от
някакъв масово организиран съществуващ базар, например Капана Фест, тогава вече очевидно сме обвързани към конкретно време и място. Вече тук мога да дам някой друг съвет за търсенето на място, ако решим сами да си организираме базар и да си изкараме щанд. Най-успешната стратегия, която съм забелязала аз за мястото, е да си изберем няколко заведения, примерно, с големи пространства или градини и да се свържем с тях за съдействие. В случая те ни предоставят пространството за ден-два безвъзмездно, а ние с нашето събитие привличаме клиенти към тяхното заведение. И много такива заведения са супер отворени за нещо такова. Много известен пример, който мога да дам за това, са Animal Rescue София. Те обикновено си правят техните базари или в coworking офиси, или в ресторанти. И доста хора привличат по този начин. И е win-win ситуация за двете страни. Също отскоро моловете се пробукват в това отношение, като например този уикенд в The Mall, тук в София, ще има благотворителен базар, в който да участвам. И това също е опция. Датата, както казах, ако сме самостоятелен щанд, зависи изцяло от нас. Конкретно ще говоря за това какъв избор да направим, как да направим избора, дали сме самостоятелни или да сме част от масов базар, но и до там ще стигнем. Така, дойде време да говоря малко за, поне за мен, най-досадната част от цялата организация. И това е административната част. Тук отново много зависи дали ще организираме базара сами или ще сме част от нещо друго. Като ако искаме да сме сами, първото нещо, което трябва да получим е разрешение от съответната община, към която е пространството, което ще използваме, ако не ползваме пространство на заведение или мол. Тогава вече с тях се разбираме, няма никакви разрешителни и всичко е много по-лесно. Но ако искаме, примерно, да направим щанд на главната в Пловдив, трябва да се свържем с администрацията на район Централен, примерно. И вече там не искам да навлизам прекалено много в конкретика с документите, защото навсякъде варира и най-правилната и конкретна информация може да се получи от конкретната община. Като аз пиша имейли най-често или звъня по телефона. Най-лесният начин е това. Като в най-общи линии те ще поискат документ за регистрация и ще поискат информация за размера на масата и как ще изглежда тя, както и какви продукти ще се продават, тъй като ако са хранителни продукти, например, са нужни допълнителни документи. Там вече съвсем нищо не мога да кажа по въпроса, защото не съм продавала хранителни продукти. Но не знам доколко е релевантно в случая. Отново, моят съвет е, ако някой иска да предприеме такова нещо, да се свърже с общината по телефон или по имейл и те дават най-точната информация. Най-често не е някаква голяма хамология, просто докато се доберем до цялата информация, малко досадно на моменти. В някои случаи, например, знам, че в участък и в Капана Фест е така, като се разбереш с организатора да си част от базара, в последствие те искат, и това не е
всеки път, понякога се случва, искат след базара отчет за това колко пари сме събрали и преди това ще ни искат отчет за това за какво събираме пари в общи линии. Но това е доста лесно за проследяване и за предоставяне като информация, така че не е кой знае какво, ако го поискат, но пак рядко сте и се случва в много специфични ситуации. Така, много говоря за това дали ще сме самостоятелни или ще сме част от събитие. Като това е много строго индивидуално решение в крайна сметка, но мога да споделя от моя опит какво аз бих предпочела в конкретни ситуации. Ние като организация можем да се включваме на събития и базари, като, както споменах, Капана Фест, тук в София има Мишмаш Фест, всякакви коледни и великденски базари, всякакъв вид масово организирани базари, като фермерски базари и така нататък. И с тази информация човек почва да се чуди дали пък няма да съберем повече пари като част от базар. И на мен, например, логиката ми би диктувала точно това, че ще съберем повече пари като част от базар, защото хората, които ходят на такова голямо събитие, отиват с идеята, че ще харчат пари и са подготвени да харчат пари. Истината обаче, на практика, е, че не събираш повече пари, ако си част от базар. И как си го обяснявам аз това, е, че по тези големите базари е супер наблъскано. Хората обикновено отиват на такива места, за да търсят храна или напитки. Имат повече интерес към музиката, която е там, или конкретна програма, която предоставя базара. И не съм много към това някой да им говори за каузата си. Най-малкото, както казах, наблъскано е, доста е шумно и ефекта някакси се губи. Пък и никой не иска да се спира на конкретен щанд в блъсканицата за твърде много време. От друга страна, ако е самостоятелен щанд, не е част от някакъв евент, привличаме повече внимание. За мен беше контраинтуитивно в началото, но опитът точно това показва, защото така като си самостоятелен щанд, както казах, привличаш повече внимание и събуждаш любопитството на хората и те са по-отворени към това да дойдат да те питат за какво събираш пари, каква е тая организация, за какво се борите и са по-склонни да ти дадат пари, разбира се. Цялото това нещо не го казвам, за да обезкуражавам участията в масови базари. Изобщо не. Те могат да са много продуктивни и имат доста плюсове. Най-малкото, когато се случва някакъв такъв голям базар, в социалните мрежи на организаторите константно се промотират различните участници в базара, което е повече очи към нашата кауза, което е доста голям плюс. Другото нещо е чисто организационно. Ние не трябва да се занимаваме с администрации и обикаляне, евентуално, не дай си Боже, по разни институции. Просто се свързваме с организаторите и те имат достатъчно опит в това и го правят и просто ти казват ела тук в толкова часа, което също е доста голямо облегчение. Зависи какво очакваме, избора ни зависи какво очакваме от самия базар и е много важно да си поставим правилните очаквания, взимайки това решение. Нито едното не е по-правилно от другото, просто е важно какво целим. Тук има един отделен въпрос с конкретно благотворителните базари. За такива все още нямам опит. Този уикенд ще ми е първия подобен базар. И истината е, че
може да се развие в която и да е страна, в посока. Може да е както много успешно, така и голяма загуба на време. Много трудно да се определи, но отново не трябва да се обезкуражаваме. Това, че веднъж не се е получило, не значи, че в някоя друга ситуация няма да се получи. Има супер много фактори, които влияят и ние никога няма как да ги покрием всичките. Отново, трябва да си поставим правилните очаквания, да си учим уроци и да не се обезкуражаваме. Едно много важно нещо, което научих в опита ми с организирането на такива базари, е искай и ще ти се даде. Винаги трябва да дадем шанс на хората да ни кажат да, и ако не попитаме, няма как да ни кажат да. Буквално това. Това го казвам и относно включването в базари, и относно набавяне на продукти. Ще поясня след секунда. Но искам да наблегна на това, че когато искаме нещо да ни е безплатно, трябва да попитаме първо. Никога не се притеснявайте да искате. Хората са очудващо дашни, особено към НПО-та, въпреки моето лично очакване. И винаги, когато съм питала, ми е давано съдействие. Естествено, сега важно как ще си представим каузата и да знаем как да омагьосаме един вид човека срещу нас. Но опита показва, че когато наблегнем, че ще помогнат на малки и пухкави сладки животинки, победата е много по-лесна. Така, относно включването в базари. Когато някой иска да има щанд на Капана Фест, примерно, трябва да си заплати съответната такса на организаторите. Обаче, ние като НПО можем да си поискаме безплатно да участваме в базара. На някои места за маса може да ни поискат половин цена, например, но винаги първото нещо, което искаме е да ни е безплатно, защото цените за такива събития са безбожно високи и ние не събираме пари за наша печалба, ние събираме пари с конкретна цел и някакси няма смисъл да даваме 1000 лева за маса, при положение, че нямаме гаранция, че ще си ги възвърнем тези пари и ще сме с някой лев отгоре. Относно продуктите, което споменах, ако нямаме конкретна идея или нямаме асортимент вече готов от продукти, могат да се намерят хора, които да си даряват труда за продаване на продукти. Тоест, ако видим някой в социалните мрежи, който изработва някакви много готини неща, можем да се свържем с него и да му поискаме съдействие. Често се случва, че хората дават някакво количество продукти безвъзмездно или само срещу промотиране на страниците им в нашите. Това ми се е случвало поне 2 пъти на Капана Фест. В конкретика, някакви хора от другите щандове идват да видят нашия щанд, виждат за какво събираме пари и ни дават от техния щанд техни продукти, директно на момента, ни ги даряват, за да можем ние да ги продадем и да си запазим парите за нашата си кауза. Понякога хората искат да делим приходите, което също е окей, разбира се, всеки заслужава да получи възнаграждение за труда си. Но отново, дори да звучи малко гадно, първо искаме да е безплатно. Защото, пак, не ги катаме тия пари за нас си. Така, стигнах до почти края на презентацията ми. Сега ще ви споделя някои полезни съвети и неща, които съм научила в времето ми като организатор на базари, които не влизат в конкретни категории или стъпки. И първия съвет е естествено много очевиден, но познавай клиента.
Тоест, ние трябва да намерим нуждата на клиента, не в конкретния продукт, а в това защо се е спрял при нас. Обикновено хората се спират, защото им е интересно. И за да не го изгубим като клиент, този човек, трябва да му намерим нуждата. Дали иска просто да дари, или да си купи нещо, или да получи информация. Това е абсолютно стандартна търговска практика, да усетиш човека срещу теб. Сега, относно самите конкретни продукти, е хубаво, разбира се, да си знаем таргет групата и как да се обръщаме към тях и какво да им предлагаме. Например, когато става въпрос за бездомни кучета, обикновено донорите за такива каузи са жени на средна възраст. И те какво ще си купят? Някакви окраски за дома, примерно. И съответно, ние предоставяме това като продукт. Трябва да го премислим това и да знаем към кого се целим. Другото, което е важно да имаме предвид, е, че трябва да сме много добре запознати с каузата. За да покажем на човека срещу себе си, че това, за което се борим, има смисъл, ние самите трябва да го вярваме. А за да го вярваме, трябва да сме много добре запознати. Трябва да можем да убедим и човека срещу нас, съответно. И точно за това, бидейки запознати с това, за което говорим, информацията трябва да я смелим много добре и да е по увлекателен начин предоставена, за да ни слушат хората. Другото нещо е да говорим уверено и спокойно и да не лъжим. Това е вдъхновено до известна степен от презентацията на Яна. Така че голяма част от нещата, които тя говори за това как да говорим с хората за клетките, е релевантно и в случая. Трябва да сме спокойни, като говорим за това, да сме приветливи. Съответно, в този контекст трябва да не сме прекалено настоятелни и агресивни, защото това би отблъснало потенциален купувач. И естествено подходът трябва да е адаптиран към конкретния човек. И винаги е окей, ако не знаем нещо. Затова трябва да имаме нужните материали в себе си, които да предоставим на човека срещу нас. Или да го насочим директно към сайта на невидими животни. Но в никакъв случай да лъжем и да си измисляме някакви неща. И в този ред на мисли, тук идва още един важен съвет, свързан с раздаването на флаери и стикери. Това, което съм забелязала, е, че когато някой си купи нещо от щанда, на повечето хора много им харесва да им напълниш торбата с, аз им викам, хартийки. Разни флаери, стикери, всякакви информационни материали, защото освен, че ще има по-голям шанс те да се запознаят по-подробно с това, с което искаме те да се запознаят, те виждат, че човек си е дал зор да им даде лесно смилаема информация, пък и хората обичат да им се дава нещо като бонус, дори да са флаери. Другото много важно е малко обвързано с по-предишна стъпка, която беше избирайки човека, който продава, да може да си говори добре с хората. Тоест, хубаво е да се заиграваме с хората, да ги заговаряме и ние, вместо да ги чакаме те да идват към нас. Ако видим, че някой поглежда към щанда, да не стоим пасивно, а да го поздравим, да се представим, да му кажем от коя организация сме, за какво се борим, ако спре и се заслуша. Малко по-конкретен съвет, който мога да дам, е заигравката с хора с деца. Това, което е много успешно, е да имаме на масата някакви дребни неща, които можем да даваме на деца безплатно. Малко крипи звучи, ама ако имаме бомбони, примерно, или стикери, или балони, или дори някакви мънички фигурки. Ако правим базар на Хелоуин,
бомбони би било много релевантно да имаме, които да даваме на децата, които минават. В повечето случаи правим доста добро впечатление на родителите и те са по-склонни да ни обърнат внимание. Друго, което за каузата с бездомните животни е много релевантно, но мисля, че и в нашия конкретен случай би било много релевантно, е някакви кучешки лакомства, примерно. Или до масата да има купа с вода за кучета. Защото така хора, които имат кучета, те имат животни, биха се спряли и биха се вслушали в нас. Да. Заигравката с хората е много важно. Друго нещо, което сега ми хрумва и не съм включила в презентацията, но прави адски добро впечатление, са сертификатите за дарение. Вместо касови бележки, защото ние не издаваме касови бележки като НПО, това са просто малки листчета хартия, които са принтирани и изглеждат като сертификат, на които пишем името на човека, който е купил нещо или е пуснал дарение в кутията, ако така преценим, заедно с сумата, която е дал. И единствената функция, която изпълнява този сертификат, е да даде приятно чувство на човека, който си е купил нещо. Тоест той има нещо, което удостоверява това, че той е помогнал на нашата кауза. И така правим ние добро впечатление, човека се сеща за нас в последствие и на всички им е много приятно и хубаво. Най-важното нещо, което искам да кажа днес е, че ако някой от вас има някаква идея или е вдъхновен да направи нещо и си мисля, че ще е много яко, обърнете се към нас, ако искате помощ. Споделете ни идеята и ние ще съдействаме винаги с каквото можем. И се надявам някой ден, някой от вас да случи такъв готин базар. Защото мисля, че освен, че ще е готино за каузата, мисля, че и за вас ще е много полезен като опит. И благодаря много за вниманието на всички. Ако някой има въпроси, сега или в някакъв по-късен момент, с удоволствие ще отговарям. И пак казвам, ако някой има нужда от помощ и иска да направи нещо такова, с удоволствие бих помогнала.